Здравейте, аз съм инженер-технолог Стефан Гергов. В този епизод ще ви запозная как да си направим перфектното бяло вино по съвременния начин. Естествено, трябва първо да наберем внимателно гроздето и да го транспортираме в щайги или кофи до мястото на мачкане. А сега ще ви представя какви съдове и техника са ви необходими. Първо, специализиран ферментатор за бяло вино, който е снабден с охладителни ризи или охладителен панел, като го виждате в ляво, плюс охладителна инсталация. Ако не може да си позволите тези съдове и устройства, просто поставяте пластмасови бутилки, напълнени с вода в фризер, за да замръзнат и след това ги поставяте в ферментиращия сок. За бялото вино е много важно да не се дига температурата на алкохолната ферментация повече от 18-20 градуса, затова и трябва да се охлажда. На кадрите виждате как се изсипва бялото грозде в отвора на ронкачко-мачкачката, за да може да се изронка гроздето и в последствие да се смачка и да се транспортира до съда, в който ще ферментираме. За предпазване на смачканото грозде от кислорода, съдържащ се във въздуха, може да се пусне малко азот или да се постави така наречения сух лед, който също отделя азот, а в същото време и охлажда. 2 часа след като гроздето е смачкано, може да почнете да отделяте сок самоток. На кадрите виждате как ние го правим това с помощта на помпа и маркуч. Ако не разполагате с помпа, може чисто физически с кофи да прехвърлите самотока в друг съд. Следващата манипулация, която трябва да направим, е забистране на гроздовия сок. Това става с помощта на бентонит или растителен протеин. В случая ние слагаме грахов протеин. След 24 часа гроздовия сок вече се е избистрал и утайките са паднали на дъното. Необходимо е да направим откаляване на сока. Тук виждате как ние го правим с помощта на помпа и маркуч. С маркуча теглим само бистрата част на сока и го транспортираме в друг съд. Ако не разполагате с помпа, може да го направите през крана на съда и кофи. Това откаляване от утайките е необходимо, за да ги премахнем, защото ако останат в гроздовия сок, в последствие ще дадат едни груби нотки в виното. Докато сокът се избистрява, е необходимо да се охлажда, защото в противен случай може да тръгне алкохолна ферментация и да не може да се избистри. Тук виждате финала на откаляването. Гроздовия сок е готов вече за засяване с дрожди. Тук виждате самото рехидратиране и разтваряне на дрождите в топла вода, 37 градуса. 10-15 минути след разтварянето на дрождите те са готови за влагане, но задължително трябва да се темперират, защото те са на 37 градуса, а сокът е на 18-20 градуса. Виждате как на няколко стъпки ще охлаждаме дрождите, за да можете да се приспособят към по-ниските температури. Това трябва задължително да се направи, защото в противен случай може да умрат и да не тръгне алкохолна ферментация. Виждате как проверявам температурата на дрождите няколко пъти. Целта е да изравним температурите на дрождите и на тази в съда. И когато вече се е достигната тази температура, спокойно можем да ги вложим. Сега остава само да изчакаме да потече алкохолната ферментация. Ако охлаждате съда да ферментира на около 18 градуса, тя ще протече за около 2 до 3 седмици. Ако не охлаждате съда, ще протече много по-бързо, в рамките на 7 дена. От време на време проверявайте дали върви алкохолната ферментация. Ще познаете по мехурчетата, които излизат на повърхността на виното. Когато спрат да излизат мехурчета, това означава край на алкохолната ферментация. След около 10 на 15 дена виното започва да се избистря. Не забравяйте през целия този процес да поставите капак върху съда, така че да предпазвате виното от въздуха. По време на бурната алкохолна ферментация то си се самопредпазва чрез отделения въглероден двуокис от самата ферментация. Но когато почне да се забистря, е необходимо да сложите така наречения воден клапан или плътен капак с силиконов обръч и да надуете обръча.
Когато от крана започне да тече бистро вино, е необходимо да се премахнат утайките. Това става подобно както и на гроздовия сок ги премахнахме, като източиме бистрата част, а мътната част я извадим и може да се изхвърли, може да се използва и за ракия. Там има много аромати събрани в тази утайка. И така вече бистрото вино се връща обратно в съда и се затваря плътно или с воден клапан, така че да няма досег до въздух. Ако не разполагате с воден клапан, а имате празно пространство над течността, може да запалите една серна лента, така че въздуха да се насити с серен двокис, който предпазва, прави въздушна възглавница между въздуха и самото вино. Ако не разполагате с необходимите пособия и съдове и не ви се занимава с толкова много манипулации, бяло вино може да си направите и по старовремския способ. Просто смачкайте гроздето, поставете го в съд заедно с джибрата и изчакайте да потече бистро вино след около месец. Пак ще имате вино за пиене, но просто ще бъде малко по-жълто и по-таниново, с малко по-груби нотки, но доскоро нашите баби и дедовци са правили по този начин виното и са си го пили с удоволствие. За повече информация може да посетите моя сайт, където може да намерите и много други интересни неща. Благодаря ви за гледането.